Страх. Историята на воденичаря Йордан Радичков. Из долината плъва всякаква машинария, железни фабрики, циркуляри, газгенератори. Застанаха край бреговете на реката и реката наситено вдъхна планини, набилки на самодиви, пълна с пъргва риба, тунапета, туигрива, тунежна изпълнена с ленност като женска милувка или пък могъща, когато трябва да се движи водни гатери и воденици, да накара да се треперят от ударите на водните чукове тепавиците. Същата тази река, пълна жизненост от зачатието на света, изведнъж помръкна и понесе покрай помръкналите си брегове товара на сивите фабрични отпадъци. Река и водените се обгърнаха с меланхолия. Една сутрин воденичарът, след като се бе взирал дни и седмици наред към селото с надеждата да зърне мливар по пътя, се качи на керепа. Той беше самотен човек, дошъл на воденицата от село Рабиша. Водата тук стихваше, завърташе се, облизваше с мусу на каменото корито и не намерила пролука, се измъкваше изпод ставилото и плъзваше като влечуго по улея. Воденичарът видя себе си надвесен над водата. Отражението насрещно му бе неприветливо, зато и човекът се отдръпна назад. Водата се въртя образа на човека с сламена шапка, преобърна го и го понесе стремглаво по улея. «Боже, воденицата!» – извика човекът с такъв ужас. Сякаш и го хвърляха върху озебените перки на водното колело. Водното колело се въртеше лудо, в един миг бе отражението на човека и следващия миг всичко се превърна във воден прах. «Амин!» – рече човекът и се пресегната пусна ставилото. Воденицата млъкна, само водата продължи да се отича и да пада на едри капки, напълнайки на пресекулки за отшумяло събитие. Тъй капчукът от стряхата ни напомни за преминалия дъжд, тъй се отсещат и капят в нас звънките капчуци на изживяна радост или сълзите на отминала скръб. Понякога ни едно събитие не ни е докоснало и въпреки това човек усеща как вътре, в него, набъбва и се сеща влага и от време на време вяло ще се отрони и още по-вяло ще тупне набъбналата капка. Той е меланхоличният капчук на човека. Въпреки всички усилия, неговата могъща душа не успява да превърне тази таеща влага в светла руса, зато и вътре в нас ще продължи да отеква като в празен параклис меланхоличния капчук. Воденичарът се бе излегнал на дървения одър в потъналата в паспал стаица. Гледаше тавана и слушаше как на пресекулки пара тежки капки и се удрят в наранената му душа. Пък и не само в душата му се сеждаше тази вода, ами цялата воденица се отсеждаше и отвсякъде се чуваха глухи удари, чието интервали нарастваха. Помежду интервалите той чу някой да говорят върху каменния покрив на воденицата. «Жив ли е? Жив, жив! Ами, жив!» «Не е жив! Жив, жив!» Тия, дето говореха и питаха дали е жив или не е жив, се разходиха по плочети на покрива, слязоха на земята, минаха от към входа на воденицата, струпаха се пред прага и той ги чу отчетливо как отново се разбъбраха. «Не е жив! Жив е! Жив! Ами, жив! Жив ли е? Жив, жив! Не е жив!» И рекоха хорово тия на прага и млъкнаха. Той стана, замеси опече една питка в огнището. Уния пред прага бяха починали отново да спорят дали е жив или не е жив. Помисли, че с тая питка злите мащихи иска да го подмамя, ще му търкулнат питката и ще го пусна да я гони, докато се загуби по света и забрави воденицата. Питката беше топла и дъхава. Тория под мишните усещаше как го стопли през дрехата. Блъсна с кърсащата врата. Ох, ох, застена вратата. Поразмести дървените си кокали и се отвори. Ято връбци се бе скупчило пред вратата, щом тя изохка и на нея се появи воденичарят. Връбците тутък се хвъркнаха, качиха се горе на покрива и един през друг почнаха да викат «Жив! Жив!» «Амин!» рече воденичарят. «Хайде, брашнени човеко!» «Да речем и ние, амин, подобно на него, драги читателю!» Човекът тури резето на охкащата и пъшкаща врата и тръгна по пътя към селото, сводинен от виковете на връбците. «Жив! Жив!» Мисълта му се завъртя като воденично колело. Улови едно зърно, пъднало от празния кош и започна да го мели. То се знае, че човекът в този момент се занимаваше само с водениците и за да бъде убедителен за себе си,
си припомни как тот Лебен победи турците при град Плевен, като им съсипа всичките воденици. Турците бяха приготвили много мливо, мелеха денонощно, хранеха войска и баши бузуки се канеха да удържат обсадното положение, чак докато дойде султанска войска от Истанбул. Тот Лебен взе тогава, че пусна големия бараж над град Плевен. Водата се втурна като хала към града и по пътя си помете десетките воденици на турската войска. Като остана безмливо, войската погладува колкото требеше и се предаде начело с пашата. Да, ама тот Лебен е разбирал от воденици, рече си воденичарът. Той е знаел, че като вземеш на човек воденицата и го оставиш без мливо, то той човекът увисва като паяк във въздуха и ни напред, ни назад. Да, въздъхва воденичарът, ама няма вече тот Лебени. Но макар, че нямаше вече тот Лебени и нямаше никаква обсада, воденичарът приличаше до нейде на паша, който отива някъде си да се предаде някому. Вместо сабя той носеше една питка, печена в огнището. Не знае кому щеше да се предава, но във всеки случай той отиваше да се предава. Обърна се на няколко пъти да погледне виновно воденицата. Тя все повече и повече се снишаваше, срамуваше се от бяхвото му, само покривът и остана да стърчи над базака. Човекът гледаше равнодушно железните фабрики из долината. Корпусите им бяха отцветени жълто и черно, сребърно и сиво. Бяха като оси накацали в долината. Други пък приличаха на косматата земна пчела. Вътре в корпусите им се разнасяше бръмчене. Та с това си бръмчене досуш му напомниха на оси. Оса мед събира ли? Мина му през ума и нямаше нужда да ви отговаря, защото отговорът на този въпрос се съдържаше в самия въпрос. Човек никъде не се виждаше, само машинария кръстосваше долината, ръмжеше и газеше из нивите. Човекът бе единствено воденичарят, но и той бе половин човек. Другата му половина остана при воденицата, тъй че той се търкалеше през долината като празна шушулка, стискайки под мишница изпечената в огнището питка и улавяйки се от време на време за тот Лебен и за водениците на историческия град Плевен. Ако воденичарът бе чел писма от моята мелница на Алфоне Доде, най-добре от всички читатели би разбирал мъките на воденичаря. Но се съмнявам, че би почнал да пренася на гръб глина и да е мели във воденицата, само и само да поддържа илюзията, че воденицата му още е жива, защото той не беше романтичен колкото Алфонс Доде. Алфонс Доде е тъй красиво го е написал, че читателят непременно ще се възхити от прочетеното, обаче въпреки възхищението си той няма да му повярва. Този пример, а още едно доказателство, че има изкуство, от което се възхищаваме без да му вярваме, както изкуство, на което вярваме, но не му се възхищаваме. Може би и за това на времето хората са правили църкви, не защото са вярвали много в Бога, а защото им се ще да има Бог. Воденичарят бе суеверен и пред очите му още трептеше цветната дъга при водното колело. Когато олият поде отразения му образ и го запокити върху водовъртящите се дъги на перките. Човекът видя само в един миг как образът му се превърна в небесна дъга. Това го сепна озадачи и го изпълни го с набожност, въпреки че беше езичник. Затова той рече първо: «Боже, воденицата!» А свет не каза тихо: «Амин!» Злимащики се въртяха из главата му, все му се струваше, че питката изтиваща под мишницата му ще се търкуне по Божия свят и примамван от нея той ще тръгне, докато се изгуби, а злите мащехи ще потрият ръце и ще почне да се смеят зло. Ха-ха-ха! Независимо от всичко, обаче, човекът продължаваше да стиска питката и да се държи за нея, тъй както в този момент тя бе единствената му опора. Фабриките продължаваха да бръмчат в ушите му, бълваха дим, ръмжеха заканително, пъшкаха и му подвикваха с парни свирки. «Дай питката!» «Ма!» – казваше човекът от време на време и показваше лакътя си на ръмжащите фабрики. В селото Слайко посрещнаха кучета. Човекът сметна, че те се втурват отгоре му заради питката, зато и на кучетата показа лакътя си и им рече: «На!» Добитъкът надничаше през оградите на дворовете. Овце го гледаха и блееха. Крави мълчаха, една коза дори вървя известно време по тире му, като му подвикваше, но той и на добитъка показваше лакътя си и му викаше: «На!» Когато мина покрай селската фурна, видя вътре във фурната да фучи нафтова дюзе, един оплескан с нафта субект да опалва пеща.
Хлябовете стоеха наредени върху дървеният изгях и отсякъде идеше дъх на нафта. Човекът погледна своята питка. Тя дъхтеше на огнище, на пепел и на жарава. Нафтовата дюза продължаваше да бълва огън покрай субекта и да фучи като едноглав змей. Той на дюзата показа лакът и рече: «На!» Същото това човекът повтори и в канцеларията на комбината за битови услуги, когато му казаха, че закриват воденицата поради липса на мливойче, на нейно място ще открият битово ханче. Главният счетоводител с сатенини ръкавели, дълги домишниците се взе да убеждава воденичара, че комбинатът развива дейност, много по-голяма от дейността, на която щеш организация да вземеш, че комбината трябва да бръсне населението, да кърпи обущата му, да поправя телевизорите и радиоапаратите, да пренавива намотките на електрометрите, да разменя вълната срещу жакартови килими, да поправя каруци на електрически печки, да изпълнява всички видови шивашки поръчки, да подисва прежда, да влачи вълни, да разчевка трепна дърака, да поддържа два циркуляра за рязане на дърва по дворищата, да калайдисва селския бакър, да пере и да къпе населението в новооткритата баня с курни и душове, да меси и да пече хляба и така нататък и така нататък. А, видях ви хляба, рече му воденичарят. Алал да ви е. Навън той зърна край стената да кличи куче. Подхвърли му залък от питката, рече му: «Зими за Бога да прости!» Кучето лови залъка във въздуха и тръгна подир човек. Той продължи да върви по улицата. Ако видеше крава или биволица да си протяга главата към него и да души въздуха с разширени ноздри, отчупваше и подаваше от питката. Козата, която го бе проследила известно време при влизането му в селото, пак се появи. Той на нея даде с думите: «Бог да прости воденицата!» И докато преминя половината село, забелеза, че много добитък и куче се вървят по дирема. Между добитъка стъпваше напето един гъщат петел. Кълвеше тук и там по някоя спаднала труха и внимаваше някой от големите животни да го не настъпи по кръка с копитото си. Питката се свърши. Брашниният човек отри ръцете си една от друга. Спря си и рече на добитъка и на кучетата: «Няма вече, питката свърши!» Овцете блейнаха, чу се мучене. Кучетата почнаха да скимтят и да мърморят нещо под носа си. Петелът попита: «Какво? Какво?» Щото стоеше най-отзад и като слушаше добитъка около себе си, на човека му се струваше, че всички викат: «Дай, дай още от питката!» Той се обърна кръгом и тръгна по улицата, а добитъкът и кучетата се спогледаха и тръгнаха и те подирено. Въодушевление постепенно завладя човек. Той почна да крачи по-бодро по улицата, а и добитъкът почна да крачи. С поедър крачка подире му и все повече и повече врявата се засилваше. Реши в един миг, че ще заведе всичко това, дете подире му на воденицата, че ще опече една голяма питка в жаравата и ще излезе навън пред вратата да храни добитъка по най-библейския начин, а през това време ще надойдат хората от селото, ще погледнат, ще свалят тканите си и ще се прекръстят, защото изведнъж ще разберат каква огромна несправедливост са извършили, изоставяйки воденицата. А той няма да поглежда към хората, само ще очупва големи късове и ще ги подава на добитъка. Добитъкът ще протяга кротко шия, ще взема кротко хляб от дланта му и още по-кротко ще се отдръпва назад. Той ще раздава пред воденицата до тогава, докато види, че първите каруци смливо се задават по пътя и ще каже: «Време е да вдигна ставилото». Ще се качи горе при улиите, ще вдигне ставилото и лудата вода ще се хвърли право надолу към водните колелета, за да ги завърти. Но когато се обърна, брашненият човек видя, че добитъкът се бе спрял далеко зад него. Кучетата се подписваха върху зидовете, кравите махаха с опашките си, а овцете, позбутвайки се една друга, се отдалечаваха. Добитъкът постепенно се разпръсна. Петелът се покачи на една ограда, извика няколко пъти и след като съобщи каквото трябваше, скочи на пътя и се спусна да гони летяща ниско боболечка. Човекът постоя, завъртя се в собствената си пустотия, почеса се по врата и рече: «Време е да пущаме ставилото». Воденичарите спускат ставилото, когато мливото в коша се свърши и водата по улите трябва да секне. «Хайде, рабишо! Хайде, брашнени човеко!» Казваха му рабиша, не че толкова бе името му, но понеже бе самотник душа от село Рабиша, всички му викаха рабиша. Хвана капата си в едната ръка, тръгна по пътя и като потупваше капата си от време на време в бедрото, от нея от панталона му се вдигаше брашнен прах.
Рабиша можеше да обиколи така цялата земя и кой път се потупа с капата от нея, винаги щеше да се вдига брашнен прах, защото брашненият човек е като умна глава, пълна до керемидите с всякаква мисъл и дори ако приемем, че един ден мисълта си изчерпа до дъно, то тогава въглите остава да блуждае сянката на мисълта. Така вечер върху белосената стена блуждае оголемената човешка сянка. На следващия ден кучевлаче отиваше да реже ракита край воденицата. Кога наближи, той остана крайно изненадан, че воденицата работеше. Откъм не идеше плясък на вода, гърмяха кръчетелата с дървените си гласове, звънтяха звънци, за да предупредят воденичара, че мливото в кошовете изтекло. Отсякъде се носеше шум, стържене на камък, потъналата до колене в земята, постройка вибрираше и се тресеше. Гледайте, поклати глава кучевлач и възви към отворената врата. Пред вратата се бе скопчило ято връбци. Щом човекът ги наближи, връбците се вдигнаха, завикаха. Жив, жив! И прелетяха със свистене над каменния покрив. Вътре не се виждаше никакъв човек. Големите камъни се въртяха с все сила, вместо брашно хвърляха искри в дървените съндъци пред себе си. Отгоре им подскачаха като същински нестинарки кръчетелата и падналите звънци. Рабишо! Рабишо, подвикна кучевлачи. Никой не му се обади. Ей, има ли човек тука? Попита малко по-късно той, като вървеше през тресящата се годиница и внимаваше да не пропадне в някой от пролуките на пода и през пролуките се виждаше как изпод краката му семята и бручи светла вода. А, ама че работа, рече си кучевлач. Никого няма, жива душа няма. Излезе той пак навън, защото почна да го съвзема страх. Изпод краката му пред прага отново се вдигна птичето ято, отпявайки. Жив, жив! Къде ли се е дянал пустия му старец? Чудеше се кучевлач. Да не е отишъл да туря ставилото и да спира водата. Погледна нагоре, водата не бе спряна. Втурваше се лудо и весело по дървените улии. Като проследи движенията и погледът му стигна до края, гдето засилената по улиите вода се нахвърляше с бучене върху дървените перки на водните колела, човекът изтръпна и няма да е пресилен, ако кажем, че костите му настръхнаха. Долу, заплетен във водното колело, свити умотан в перките му, се въртеше воденичарят Рабиша. Ръце и крака стърчаха и се мятаха заедно с водното колело, като че човекът сам бе превърнат в част от това колело. Въртеше го всички сили и даваше живот на воденицата. Кучевлаче, като кордисан си скачи на керепа, ръцете му трепереха, целият се тресеше, но успя да напипа ставилата, спусна ги и прегради бучащата рода. Последните изструи се отекоха по улиите, кръчетела извън си млъкнаха, изведнъж стана тихо и в тишината от сещащата се и капеща вода къмтеше глухо. Подхлъзнал се човекът, помисли си кучевлач и загледен долу в спрялото водно колело. В колелото лежеше оплетен воденичарят Рабиша, укъпан и чист, застинал внезапно в своя вечен покой. Само допреди няколко мига той се мяташе сред бучащата вода и подпомагаше движението на воденицата, а ето сега лежи оплетен и неподвижен, приличен на изпрана дриба, захвърлена върху дървените зъби на колелото. Едната ръка бе счупена на две и бисеше във водата. Единият крак на човека бе бос, стъпалото му лъщеше обърнато към кучевлаче. Той се е подхлъзнал по улия, реши окончателно кучевлаче. Не е имало за какво да се хване, чак долу е могъл да се хване в колелото, но колелото му е било гибелта. Човекът се обърна назад и тръгна пребледнял и потен покрай млъкналата воденица да търси хора. Връбците отново прелетяха над главата му, викайки «Жив! Жив!». От отворената врата за воденицата вееше студенина. Мястото изведнъж се стори на човека молепсено и нечисто. Той повече не се обърна да погледне към воденицата, а ускори крачките, препъвайки се по пътя към селото. Но колкото и да бързаше кучевлаче да се удалечи от воденицата, пред очите му непрекъснато се въртеше сред водни вихрушки водното колело, като че самия воденичар се бе впрегнал в него и го въртеше или пък спираше внезапно, за да може човекът по-ясно да види целият ужас на смъртта. И като приглъщаше на събралата се слюнка в гърлото, кучевлаче като че сам развижваше отново колелото, защото то внезапно се завърташе пред очите му потопено светлия водопад на водата.
Седмици наред след това колело се въртеше пред очите му, то бясно, загребвайки с размах в учащата вода, то статично застинало в мокър ужас, озъбено с дървения си срещу човека, захапало гола синкава пета. Някога това се смесваше с тракането на дървени кречетела, с дрънчението на падналите върху воденичните камъни звънци и самите воденични камъни му се привиждаха тежки и надвесени над него, като надвесен скат на каменоломна. Движат със скърцане камените си челюсти, но вместо да изхвърлят сипкаво прясно брашно, плюят искри в дървените съндъци пред себе си. Това беше в първите седмици. След време картините избледняха, смалиха се, тъй както ябълката постепенно се спарва, сбръчва се, става дребна, но запазва формите си. След време, като се обръщаше в бледите сламени картини, кучевлачи се изненада, че никакъв страх не изпитва, а по-скоро го обхващаше тъга за гибелта на воденичаря. Ставаше му скръбно за човека, нажалваше се, отромваше в душата си сълза или въздишка за рабиша.